Чуваме се, нали? Така, on-page SEO, имаше много въпроси към това нещо. Ще продължим пак с вътрешни технически фактори, защото пуснахме, много набързо минахме тази тема и ни трябва много време за нея. Ако отново ще има някакви много въпроси в тази точка, може би ще направим още една допълнителна лекция на тази тема. За какво ще говорим? За Server Response Codes, т.е. отговорите на сервера, какво представляват те, скорост на зареждането, индексиране на страници, изображение, дублиране на страниците, robots.txt, sitemap, Google Webmaster Tools и ще минем през един чек-лист. Само да си сложа това напомнене. Кой няма Google Webmaster Tools верифициран? Защо? Пробвала ли си да го направиш? Имаш ли някакви въпроси да се верифицира? Кой има въпроси? Кой не може да си верифицира профила в Google Webmaster Tools? Тоест направя много, той предполагам, че всички могат, защото това е нещо, което абсолютно всеки трябва да има. Google Webmaster Tools е must-have за всички webmastери и собственици на бизнес и маркетолози, които се грижат за своите сайтове, за своите проекти и за собственици на бизнеса, защото това са decision makers и хора, които имат и трябва да имат поглед върху това нещо. Няма как вече, в смисъл, трябва да... Вече се казва Search Console. Search Console, да, този ден се казва вече Search Console, така че да се чуете, ако някой ви го каже това, го видите в мрежата, преименуваха го, нали, защото просто решиха, че вече е повече от един тул. Вече трябва и маркетолози, и изпълнителни директори, и генерални директори трябва да разбират много неща. Трябва да разбират от програмиране, трябва да разбират от пазарна икономика. Примерно аз наскоро говорих с един изпълнителен директор на агенция за недвижими имоти и тя жената ми казва, вече трябва да знам, освен пазарния имот, какво се случва в целия свят, трябва да знам и HTML, XML, трябва да знам какво е ремаркетинг, какво е Google Analytics, какви са кодовете и така нататък. Да, няма как, вече трябва да се знае тези неща. Има как, но вече трябва да сме доста по-компетентни в страшно много въпроси. Server Response Codes. Това са кодове на всяка една страница. Тоест, всеки път, когато ви зареждате какъвто да е документ, HTML документ във вашия браузър, сървъра на вебсайта връща отговор. Някакъв си отговор. Сега ще видим точно какви са какви могат да бъдат отговорите. Използваме, примерно слагаме адони в нашия браузър, Chrome или Firefox, за да можем да проверяваме на ръка какво се случва с една страница, когато е заредим, за да можем да проверим всеки един момент, без да се чудим, без да зареждаме допълнителен софтуер за това нещо. Използваме тези адони за Google Chrome HTTP Headers и Live HTTP Headers за Firefox. Какво точно гледаме и как го гледаме? Тоест просто слагаме този адон и ето в това поленце виждаме точно в случая, примерно някаква страница е върнала 200 OK. 200 OK е нещо, което трябва да връща една страница, която е OK. Тоест, съществува всичко е точно с нея. Какви са възможните кодове и как да бораваме с тях? Има едни кодове, които са примерно там, където виждате Хикс, това са числа, т.е. примерно от 100 до някакъв диапазон. Това са много ярко срещани кодове 100, които са от 100 до 200. Това просто означава, че заявката е получена, разбрана и продължава обработката. Т.е. това е един междинен код, който вие едва ли ще видите. 200, общо 200 OK, това е един success код. Тоест, заявката е получена, разбрана и обработена. Точно това означава, че и всички страници, които са OK, трябва да връщат отговор 200 OK. Как го проверяваме? Ето, на ръка с този адон зареждаме странички, сега ще видим как точно става това. 300. Това са точно редирекции. Тоест, когато ние правим някакъв редирект, 301, 302 или какъвто да е друг редирект, страницата не връща 200 OK,
тя връща примерно 301, което означава за сървър, т.е. сървър отговаря. Тази страница не е окей, тя пренасочва с 301 на някъде си. Накъде точно пренасочва, ние ще го видим и можем да го проверим. Страници 400, примерно 404, 410. Това отговор на сървъра, че заявката е с грешен синтаксис и не може да се обработи. 410 като цяло технически има разлика. Каква точно вече не се сещам, но и сега в почивката ще проверя точно каква е точно разлика. Там технически въпрос. Но и двата варианта, 404 и 410, означават несъществуваща страница. Тоест, ако ние свихме нещо и вече то не трябва да се създаде, просто трябва да връщаме този код. В повечето случаи нашите CMS системи могат автоматично да връщат този код, ако те са направени чито, но ние все пак трябва да знаем какво се случва, когато изтрием една страница, как да го проверяваме и всъщност да можем да контролираме този процес, да можем да знаем какво и как се проверява. 500 грешки, това са сървърни грешки, сървър ерор грешки. Сървърът не може да получи или да изпълни заявката. Най-често се среща тази грешка в момента, в който сървърът е претоварен и не може да обработи вашия сайт. Това е примерно temporary unavailable, 503 грешки, това са точно грешки, когато примерно сървърът ви не може да отговори или е претоварен. Само да затворя скайпа. Така, може да сложа аддон на този лаптоп. Ето аддон, HTTP headers за Chrome. Добавяме си го. И това се появява, ето тук, виждате ли всичко? Ето тук се появява. Как се прави проверка? Отваряме примерно софтуери и затискаме на HTTP headers, ето виждаме какво се случва. 200 е окей, т.е. страницата е окей, всичко е точно на нея. И имаме и други неща, които са в момента не ни интересуват толкова. Това са HTTP header. В случая гледаме точно това. Какъв е сервер респонс? Какво трябва да се случи, ако примерно заредим несъществуваща страница? Какъв отговор трябва да получим? 404. Окей, да проверим какво връща SoftUni.bg при зареждане на несъществуващата страница. Тук имаме вече някакво пренасочване. И какво се случва? Пренасочваме и въпреки това, какъв код се зарежда? 200. Правилно ли е това? Не. Защо? Какъв отговор трябва да връща? Ще връща дубликейт. Трябва да връща 404. Това е отговор. Тоест в случая заредихме несъществуваща страница. Тук хората, колегите от SoftUni знаят, че това е 404. Въпреки това връщат 200 окей. Което е грешка? Каква трябва да бъде инструкция към програмистите на SoftUni.bg? За страници, които връщат несъществуващ адрес или за несъществуващи страници, сервер респонс трябва да бъде 404 not found. Тоест, това е първата препоръка, която ние трябва да го правим към програмистите в рамките на нашия SEO audit. Това е. Имаше въпрос, един колега от курса има въпрос, примерно, аз ли трябва да настройвам това 404 или трябва да го направя програмиста, защото програмистът ми вика, че аз трябва да го направя, като SEO специалист, щом аз съм го открил, аз трябва да го направя. Отговорът е, че естествено това трябва да правя програмист в проекта. Ако програмистът се явява и SEO специалист междувременно, т.е. както в повечето случаи се случва човек за всичко, да, то тогава този SEO специалист трябва да се реализира. Но ако SEO специалист или не е SEO специалист и по проекта има програмист, просто обръщаме се към програмиста, чекаме го едно кафе и казваме тук вместо това нещо, заради ми 404. Така се проверява. Какво се случва? Как да проверим редирекциите, защото примерно специално този плагин няма да го хване. Аз ще го запиша
тук също да си остане в един инструмент на колегата Proxy, Васко Тошков. Само че. Ето това е един също инструмент, който ще ни връща информация за хедерите. Тъй също го поставям ето тук, защото е важно. Как да проверим през какъв рект минава всичко? Ами търсител вече се Ето, всъщност ние какво се опитахме? Ние се опитахме да заредим несъществуващ адрес и има някакво пренасочване. Как да разберем, ето тук е някакво error page, нали, пренасочваме. Как да разберем къде да се пренасочва? Зареждаме оригиналния несъществуващ адрес, който сме заредили. Ето ще ви го увелича, да виждате по-добре. И get headers. Това е един много безплатен инструмент, както си му реда. И тук виждаме целият път през какво минава една страница. Ето, първо 302, т.е. това е първи, това всъщност е сървър код на тази страница. Т.е. ние зареждаме тази страница и ето, сървър кода е 302, т.е. redirect. Да, и това е точно отговора на несъществуваща страница. 302 redirect. След това ето пишем location. Тоест в хедера виждаме какъв location. Тоест с 302 нашата страница се пренасочва към ето тази целева страница. Errors, page not found, бла бла бла, не знам си какво и нашето несъществуващо. След това, всъщност, ето този location, това е нещо, което ни пренасочва error page. Ето го. Да, вече на изхода, т.е. накрая ние получихме, че тази нещо съществува с страница, пренасочва с 302 и накрая получаваме location 200OK, което е грешка. Защо? Защото трябва да връща 404. Това е накратко как проверихме HTTP статусите. Разбрахте ли? Има ли въпрос? Да. Това е ясно. Тук е единствено Webmaster Tools също, когато се излича страница, там се вижда хедера. На Proxy, на Васил инструмента е много добър в сравнение с много други чекове, той работи най-коректно. Link, Canonical и Link Met. Това ще го разделяме после. Така, още с хедерите. 200 OK, ясно. Тоест всичко, което е OK, трябва да връща 200 OK. 301. Извинявай, само да ти кажа, имам предвид за Link Header и за Header имам предвид Link Canonical и Link Met. Ще говорим за Canonical. Отделно ще говорим за Canonical, в момента говорим за статус кодове. 301. Това е статус код, който винаги пренасочва една страница към друга страница. Тоест, какво означава това за браузъра? Ние зареждаме и пренасочваме към друга страница. Какво означава това за търсачката, когато тя вижда 301? Ние показваме на търсачката, че вече този адрес, който гледа, вече няма да се използва, няма да се съществува и новото място на документа се посочва в location. Точно този location, който ние виждаме, ето тук. Ето. Казваме, ето го location. Да, тук не е 301, тук е 302, но ето да видите точно къде се гледа location. 301, така. 302. Какво означава 302, както го гледаме в момента в софтуера ни? Това означава, че адресът е преместен, но временно. Тоест, Google, ако подавате това на Google, Google ще знае, че това е направен редирект, ще обходи новата страница, но пък ще знае, че това е временно. Каква е разликата между 301 и 302 редиректи за Google? Ако в един случай в 301 редирект Google преднасочва и предава цялата тежест на текущия URL адрес към новия location, който сте сложили, то в случая на 302 това никога няма да се случи. Тоест Google ще види, че има редирект, но няма да предаде цялата тежест, цялата история на стария URL към новия. Тоест, ако използваме редиректи за винаги, то трябва да използваме само 301.
От друга страна също така, ако използваме 302 Redirect, Google никога няма да индексира новия URL адрес, location URL адрес и стария URL адрес. Всъщност той ще индексира както както location URL адрес, така и текущия, който пренасочвате. А в 301 той няма да индексира стария, ще индексира само новия. 404 not found, това вече го знаем, несъществуващ адрес. Google не индексира несъществуващи адреси и ви ги складира в отчета в Google Webmaster Tools. Затова е важно да имате верифициран Google Webmaster Tools. На 408 серверът не е върнал целия отговор за определено време, връзката е прекъсната от пайка. Това са примерно също location адреси. Статус ходове. 500 най-вероятно грешка в htaccess файла. Тоест, ако правим някакви промени или програмиста прави по някакви промени по htaccess файла, то и е сбъркал в някакъв регулярен израз в някакъв редирект, то най-вероятно ще получим грешка 500 и нещата ще се провалят. Как да проверим? Единият вариант е с браузър на Addon, втори вариант е с headers Clocksnet, трети вариант е Google Webmaster Tools, след като вече Google Webmaster Tools го преиндексира цялото. И четвъртото е да използваме различни паяци, чекери, лайв чекери, които проверяват всичко това. Те са страшно много в мрежата. Как да проверяваме в Google Webmaster Tools? В Google Webmaster Tools отиваме crawl errors. И тук Google ще ви събере абсолютно всички URL адреси, които по време на обхождането на пайка са върнали грешка 404. Google обикаля целия ви сайт, обикаля всички връзки в мрежата и ако вашата връзка в момента на обхождането на Google Bot е върнал 404, Google ще ви склади. Google няма да индексира тази страница, имате предвид, че той ще е свърли от индекса. Върнете ли му 404, той веднага ще е свърли от индекса, но ще ви го оставя тук, за да знаете, че имате 404 страница и да им обръщате внимание. Какво е заданието тук? Заданието тук е веднъж месечно да си сложите напомнене задание, задача да проверявате точно този отчет. Тук ви се складират както 404 грешки, така и 500 и други софт грешки, които могат да възникнат във вашия сайт. Тоест, това е мястото, където трябва да проверявате за чистотата на сайта ви, като несъществуващи страници. Кой проверява този отчет? Добре. Искате ли да проверим набързо? Може ли да има по-точно случай? Да. Имам 404 грешки, които отдавна са деиндексирани страници. Google по някакъв начин си ги връща в индекса и те са отправени и махнати са от URL removal tool. Вече ги няма в индекса и пак ги връща. Има ли си подобни случаи? А самите страници връщат ли 404? Няма ли въобще, няма линкове към тях, няма нищо. Google просто намира някакви линкове, които са вече несъществуващи. Окей, сега ще видим. Да го обърнем на английски. За колко време? Ето го отчета. 2 месеца. 90 дни. Какво е ключовото да знаем в този отчет? За всеки един от тези линкове, които виждаме в Google Maps, сега ще разгледаме този случай. Във всеки един от линковете, които се виждат в този отчет, кликаме на него. Google ни казва кога за първ път е видял този линк, кога за последно е видял този линк. Тоест от някъде, ако виждате, че примерно тук какво имаме? Това е 4 март, нали така? Не, това е 3 април, а това е 9 май. Тоест, от един месец той опитва се да обиколи адреса, т.е. от някъде той вижда връзка към този адрес. И постоянно се опитва да достъпи този адрес в рамките на един месец. И тук ни казваме, нали? Тук виждаме, че имате 404, по принцип те не влияят върху вашето класиране, но като цяло е хубаво, нали, да се грижите за вашите потребители. И най-важното нещо, първо URL адрес, второ, откъде Google намира този URL адрес? Първо от sitemap.xml. Тоест тук най-вероятно в sitemap.xml има препратка към този несъществуващ адрес. Ние го подаваме на Google, Google бота идва да го сканира sitemap.xml, обикаля всичките връзки и съответно вижда 404. И казва, ето ти грешка, поправи. Друг
източник на несъществуващи адреси, препратки към тези към несъществуващи адреси. Каква е нашата цел в случая? Или да се опитаме да махнем препратки от тези адреси, които имаме. В случая аз знам, че няма да има. Или да направим пренасочване. Тоест, ако имаш примерно външни препратки към тези несъществуващи страници, имаш ли такива? На някои от местата имам от външни сайтове, да, които не ги контролирам по никакъв начин. В твоя случай бих направил редиректи. Мисъл, тия несъществуващи адреси, към които имаш външни линкове, ти можеш да запазиш тази линк тежест, която си получил към тези страници и в момента почнал да вършва 404 към тях, тази линк тежест се губи. Нали, тук в друга гледна точка потребителите се опитват да достъпват този адрес, нали, връщат към 404. Така че бих направил реdirect 301, защото знаем вече 301 прехвърля тежестта, 301 redirect към релевантна страница. Към страница категория или страница, ако говорим за някакви магазини, подобен продукт. Но най-добре е сигурно категория, защото иначе този продукт с времето пак ще е неналичен и ги приемаш регистрите. Ето защо е важно да знаем за статус кодове на сървъра на нашата страница. Така. За статус кодове има ли още въпроси? Продължаваме. Скорост на зареждането. Мега важен фактор, както за класиране, така и за вашите потребители, защото всеки потребител се дразни, когато сайтът му се зарежда бавно. Има си един единствен page tool, мисля не един единствен, туловете са много, но има един доста удобен и на удивление много хубав тул от самите Google за PageSpeed, който ни дава информация за скоростта на вашия сайт и как той отработва, как той работи с браузерите и с колко бързо сервира резултати. Какво е важното да се знае? Как се проверява? Имаме си адрес. PageSpeed Insight. Пускаме URL адреса без значение дали главна страница или вътрешна страница на нашия сайт и натискаме бутона Submit и очакваме да се направи анализ на съответната целева страница. Да, какво прави Google, като чакаме? Той анализира скоростта както за мобилни устройства, така и за десктоп устройства. Всички вече знаем, че на 21 април имаше апдейт за Mobile DOM, т.е. за мобилно търсене и ние трябва да се грижим нашите сайтове да бъдат окей за използване в мобилни устройства. И ето какво имаме като информация. В случай имаме 69 от 10, 69 точки от 100. И когато свети жълто, това не е окей. Когато свети червено, това пък още по-зле и доста трябва да обърнете много внимание на това нещо, както примерно е за мобилната версия на софтуери, където свети червено. Какво е хубавото на този отчет? Този отчет, без да му се чудите много, без да може да го прочетете, т.е. какво може да се чете, ето това са точно препоръките, какво може да се поправи, какво може да се оправи и как да се подобри, как да се подобрят нещата. Директно този линк, с този отчет, директно могат да го изпратим на програмисти, съответно те да медитират върху този отчет и да се опитат да подобрят нещата, да работят за точки. Повярвайте ми, за програмисти това е голямо предизвикателство и те в повечето случаи го възприемат много яко. Тоест, когато виждат, че тук дай да го забързаме с удоволствие, дай да видим какво правим и започват да се гонят един с друг. Моят сайт е 80 точки, пък моят е 90, пък третия е 95. Това е хубаво за нас, хубаво за потребителите, хубаво за Google. Така че важно да се гледа. Същия този отчет може да се види в Google Analytics, където имаме още пък по-яка статистика с дни. Така. Поведение. Ето го в Google Analytics, поведение
Окей, общо взето подобен анализ на този, тук с времето може да се провери пак. Тоест, как се движим с времето, как се движи с времето нашата скорост на сайта. Окей. За скоростта има ли въпроси? Тоест тук като цяло вие нямате много работа, освен тоест основната ви работа е да изпратите на програмист и съответно да проверите да се реализира. Да. Мога да дам още предложение за сайт, на който може да се проверят тези неща и да дават доста повече информация. GTmetrix. Да. GTmetrix е подобен инструмент с още повече данни, които мога да ви сервира. Ще ви го запиша тук в... И PageSpeed също. Те са страшно много. Там се виждат отделните ресурси, които дават. Това и тук. Така ще го направим. Директно го запазваме в... версии. Окей, продължавам с индексиране на страници. Тоест, всичко, което ние правим, е Google да дойде да индексира нашата страница. Тоест, преди Google да почне да ни показва в страницата с резултати, той трябва да дойде да посети нашия сайт, да индексира нашите страници, т.е. да обходи и след това да индексира нашите страници. Как може да проследим посещението на бота? Първо през Webmaster панела, Google Webmaster Tools, през логове на сервера, това вече за по-хардкор, и различни скриптове за прехващане. Какви са Google Bot Pirates? Те са страшно много. Има Google Bot, има Google Bot Mobile, има Google Bot Smartphone, т.е. Google Bot може да дойде с най-различен пайп. Има Google Bot Images, отделен Google Bot за картинки, който индексира картинки, отделен бот, за който индексира видео съдържание, отделен бот за AdWords, отделен бот за AdSense. Те са страшно много. Нашите основни Google ботове са точно този Google Bot, който обикаля основния сайт, Google Bot Mobile, Google Bot Smartphone, видео, Images, ако имаме такова съдържание. Така, как да проследяваме ходенето и да виждаме къде, кога и колко пъти Google Bot идва при нас. Crawl в Google Webmaster Tools. Това е важно да имаме Google Webmaster Tools. Crawl Stats. Ето тук вече виждаме колко първи отчет е колко страници обхожда Google Bot в нашия сайт. Ако това са примерно данни за последните 3 месеца. Ако виждаме, че имаме динамика надолу, това е сигнал за нас. Тоест е хубаво да анализираме нашия сайт, да го сканираме примерно с някой спайдер и да направим цели си анализ, да видим защо пък Google Bot изведнъж започна да обикаля по-малко страници. На втори чет виждаме колко килобайта отделя Google, колко килобайта е успял да изтегне Google Bot от нашите сайтове с по дни. Тук за всеки един от дните, пак за последните 30 дена. И времето, което беше необходимо на Google Bot да изтегли съдържанието в нашия сайт. Тук вече гледаме как Google Bot обикаля. Това е по най-лесния начин. Тоест виждаме динамика, какво се случва и как се случва. Защо е важно да се гледа? В момента, в който сайта ни сервира много 404 грешки, много редиректи, ако ви изчистите, т.е. те са масови, редиректи, 404, най-често срещани грешки, ви затруднявате Google Bot да обикаля вашия сайт. Тоест тук виждаме, че той горе-долу има си определен лимит за нашия сайт. Тоест защо? Защото за Google всяко едно такова обхождане, това са пари. Тоест това е желязо, което трябва да обикаля, това е време и естествено интернет връзката, през която трябва да минава всичко това. Това са пари. И той има определен лимит за вашия сайт. И ако той примерно днес има да отдели 100 страници да обходи във вашия сайт. Ако примерно от тези 100 заявки, така да ги нарича, 100 заявки да направи към вашия сайт. Ако от тези 100 заявки 50 връщат
редиректи, вие вече ги загубихте. Тоест, ние по този начин загубихме този бюджет, който Google е отделил за нас. Ние го наричаме crawling бюджет, т.е. бюджет на обхождането на нашия сайт. Затова е важно да нямаме колкото се може по-малко да са редиректите в нашия сайт. Т.е. защо? Точно за този crawling бюджет. Колкото се може да са редиректите в нашия сайт. Да улесним Googlebot да обикаля нашия сайт. И колкото се може да са по-малко 400 not found грешките. Защото отново това са дупки, през които този crawling бюджет изтича. Така. За MetaRobots тагове трябва да поговорим, защото те също се отнасят към индексирането. MetaRobots тагове служат точно за ограничение на индексирането на Googlebot. Той идва в нашия сайт, тегли съдържанието, тегли HTML, чете кода. И ако искаме конкретни страници да не се индексират, примерно дайте пример на страници, които не трябва да се индексират във вашия сайт. Имате ли такива? Администрацията. Окей. Други? Скриптовете. Окей. Други страници? База данни. Окей. Ето, примерно да видим в софтуерни дали можем да открием някакви страници, които да не се индексират. Регистрационната страница. Каква? Регистрацията. Да. Ето, примерно това са регистрация. Ето, тук може да излезем. Дали може да излезем? Okay. Ето тази страница не е нужна на Google. Тоест, тази страница е излишна на Google да я индексира. Как да го направим това? Google, т.е. да я даваме на потребителите на Google, т.е. ние трябва да кажем, Google е тъп компютър и той чете HTML страницата и вие трябва да му кажете, не индексирай това. Как да го направим? Да видим тук. Естествено. Бокс. И сега ще го направим. Ние в HTML страницата на тази страница, в HTML кода на тази страница трябва да сложим ето този таг. Meta name robots, content, no index. Не индексирай контента на тази страница. В общи линии не индексирай тази страница. Това е инструкцията, която ние трябва да напишем в HTML кода. Това естествено няма да тръгнем ние да го пишем. Може би от една страна CMS системата ще има възможност да го сложим, т.е. да влезем в редакцията на тази страница, там където управляваме текста, картинките на тази страница и да имаме клиничка да се сложи нов индекс. Кой вече е боравил с такива опции в своята CMS система? Къде само един човек, лошо, двама, трима. Окей, но пак са малко. Как може да стане това? Може ли един въпрос? Да. За HTML5 затварянето на тага отзад с националната черта. HTML5? Ако върнеш това презентация. Само секунда. Слушам въпрос. Валидатора за код пиши и за грешка. Аз виждам тук, че си ги затворил на презентацията. Таговете. Отзад. Да. С наклонената черта. А какъв е въпросът? С или без наклонена черта. Накрая. На тази. Преди стола. Ами, с? Нищо, че пишете за грешката валидатора на HTML. Валидатор на... Когато се валидира HTML. W3C. Да. Не, нищо, че е пещи. Може да попробва, ако трябва да изчистиме кода до абсолютно всички детайли, може да го спиме да пробваме да видим дали пък Google ще го разчете. Махнал и си ги чете нормално. Окей. Тоест, в случая може да го използваш без. Може да слагаш наклонената черта в
допълнителен затваряне таг, който е само скоби, наклонена черта, мета. И това пак е затваря тага, но полезателно не би трябва да изберат. Точно в момента не мога да тествам, да ти кажа. Ето, примерно в WordPress, ако сложим това, ще го разгледаме пак след почивката, ако сложим All-in-One SEO Pack, това ще го разгледаме точно как предпочитава за WordPress, отивайки да редактираме поста, имаме опция да сложим точно този таг Robot Meta No Index. Ако сложим тази кличка за паметя поста, то специално за тази страница ще го видим как изглежда това. Само да ме подсетите, после да го върна обратно. Ето, примерно, имаме URL адрес, който е Unlock Sony. Гледаме кода. Робот. Няма никой. В момента, в който сложих кличка. Да, ето. В момента, в който сега ще обновя. Готово. Ето. WordPress плагина е сложил този таг автоматично. Тоест, това е един пример как може да си генерираме такъв таг автоматично, без да пишем в кода в WordPress сайт. В момента, в който Google ще мине през тази страница в момента, в който Google ще отвори тази страница, той няма да я индексира и ще я изхвърли от индекса. Защо? Защото в момента, ако провериме страницата, тя си е в индекса. В момента, в който Google ще тръгне да обходи, ще види ето тази инструкция и веднага ще изключи от индекса. Тук това е нож с две острията, ако не може да порадите система. Защо? Защото Google няма да ви изпише в Google Webmaster Tools, че тази страница е с нов индекс. За него това просто не съществува. Така че това е важно да се знае, че ако слагаме това нещо, трябва да знаем точно къде да го слагаме. И да знаем къде да го търсим и как да го търсим. Само да го върна обратно. Това са другите инструкции, които могат да се използват. NoFollow, т.е. отново MetaName Robots Content NoFollow, това означава на Google да не проследява връзките, които са посочени вътре в нашия вебсайт. Тоест, ако имаме връзки в менюто, външни връзки, Google няма да ги обикаля. Ако сложим MetaName Robots Content равно на No, това означава NoIndex и NoFollow с една директива. Другите инструкции, които са Content No Archive. Това означава, че Google да не пази кеширано копие в неговия индекс. Това какво означава? Това означава, че ето тук, когато се опитаме да прегледаме кеша на Google, това няма да ни се зареди. Тоест Google няма да пази кеш на вашата страница в техния сервер. За какво се прави? Някои хората са маничени или просто си писат ресурсите, Google по-малко да им тегли или пък да писат ресурсите на Google. No архив. No ODP. Това какво значи? Ако преди 100 години имаше една директория, която се наричаше DMOS, която по едно време се поддържаше от Google и се толерираше много от Google, която е с идеята за безплатно споделяне на информация и всеки може да кандидатства безплатно да си лисне сайта там. С времето тръста към тази директория се намаля, защото естествено масовите SEO спамери заспамиха тази директория. Ако ви сте лиснете в dmos.org, вие имате описателен ред и Google имаше възможност, т.е. преди време Google сервираше, взимаше описанието от dmos и го показваше в снипета, в страницата с резултати. За да не се случва това,
слагаме този так на ODP, т.е. тази директива, и Google няма да използва демос описанието в snippet. Така, това са метатаговете. Има ли въпроси за метатагове? Да. Искам да питам за follow и non-follow. Ако тук аз технически не знам много за тези функции, това да ми измините, за които знаят, но ако имаме follow так сложен в един от сайтовете и Google Bot проследява чрез този линк другите сайтове, какъв е смисъл да слагаме такъв так и в другите сайтове, който да позволи проследяване? Дай пример. Примерно имаме на main page има сложен так follow и съответно този так ще следва всички линкове в менюто, всички линкове за регистрация. Да, този так. Не nofollow, а follow. Follow, да. Така. Колкото разбирам, това позволява на Google Bot да индексира всички страници, които... Да обхожда. Да. След като обхожда всички страници чрез този так, трябва ли да се слага отделно мета робот так с follow на тези страници, които са от тези линкове? Да. Тоест въпросът е дали навсякъде трябва да слагаме мета не робот с content follow. Отговорът е не е задължително, защото по дефолт Google го обикаля с follow опция. Тоест по дефолт не е нужно да слагаш навсякъде follow, да казваш на Google следи тази връзка. Ако нямаш no follow, то Google по дефолт ще обиколи всичко. Тоест тук има значение дали искаме да махнем от обхождане. Да. Тоест основно тези директиви се използват не за допускане на индексиране или обикаляне по връзките, а точно за ограничаване. Да. Тоест, ако нямаме тези директиви, то това означава отворено за всичко. Ето както примерно, ето това е content all, индексира всичко. И да го има, и да го няма, едно и също е. Robots.txt файл, който също е интересен като опция, но той по-скоро може да навреди. Кой е чувал за Robots.txt файл? Тоест много хора се чуват. Какво е Robots.txt файл? Това е буквално един текстов файл, който се слага в главна страница на главна директория на сайта. Винаги robots.txt файл трябва да бъде достъпен на адрес domain.com robots.txt, както в случая. Какво прави търсачката, когато достъпва вашия сайт? Първото нещо, което прави Google Bot, когато тръгва да обходи вашия сайт, т.е. той вижда вашия сайт и тръгва да го обхожда. Това е четенето на robots.txt файл. Тоест, това е нещо, което първо прави Google Bot, разчитането на robots.txt файл. И ако вие случайно в вашите инструкции имате директива за неиндексирането на този сайт, то Google няма да обикаля нищо. Какво представлява този файл? Буквално TXT файл, който всеки от вас може да си го направи в текстовия редактор. Какъв е синтаксис? Винаги файлът трябва да започва с user agent, с което посочваме до кой от всичките роботи се отнасят директивата, която използваме долу. Използвайки звездичка, това означава, че тези правила са това за всички роботи, които обикалят сайта. Diesel директивата посочва точно в случая папката CGI да не се обикаля, да не се обхожда. Тоест какво значи? Google или Yahoo, Bing, което е другото търсач, което е другото е друго, не вхожда там, не гледай какво има там, не го изкарва в страницата с резултати. Какво е ключовото тук, че Google и всички други търсачки пак ще го обикалят?
Тоест, каквото да са написани там, това е само препоръка, това не са инструкции за търсач. Докато MetaRobots Content, за който говорих преди малко, ето това бяха инструкциите. Това са само препоръки и търсачките не са задължени да го спазват, макар че казват, че ще го спазват. Те вътре пак обикалят, но факт е, че ще ви го изкарват с много в страница с резултати, няма да се показвате правилно, както искате. Показваме DZLO, изреждаме папките, които не искаме Google Bot да обикаля. Ако искаме да забраним целия си сайт за индексация с TXT, може да сложим директивата DZLO наклонена черта, което означава да не се индексира абсолютно нищо в този хост. Това може да бъде домейн, поддомейн или някаква подпапка. Ключовото тук, че ако махнем тази търсач, махнем наклонена черта слеш и получим тази директива, това означава, че е разрешено за индексация. Тоест тук залогът е много голям и ако виждате DZLO без слеш, това означава, че е отворено за индексация. Ако видите, че е с слеш, това означава, че целият ви сайт е затворен за индексация и това е лошо, това трябва да се внимава. Може и за лоу. За лоу може. А лоу звезда? А лоу звезда също да. Това са най-разпространените търсачки Googlebot. User Agent на Google е Googlebot. User Agent на Yahoo е Yahoo Slurp. User Agent на Bing е BingBot. Какъв е синтаксиса? Звезда означава абсолютно всяка последователност. Тоест, ние можем да изреждаме, примерно да бъдат забранени за индексация абсолютно всички PDF файлове в нашия сайт, точно по този начин. Само секунда да го видя. Как? В презентацията съм написал точно препратка към мануал, да видим как примерно да се затвори за индексация файловете, ако имаме файлове, ако нямаме, сега може да напишем сами. Какво е ключовото и как да проверяваме валидацията на нашия robots.txt файл? Отново Google Webmaster Tools има инструмент за това нещо. В crawl robots.txt тестър отиваме тук и виждаме Google robots.txt тестър. Google Webmaster Tools ще ни покаже последния текст на robots.txt, извлечен на 27 април. Тоест това е за последно той го е виждал и вие може да валидирате целия си сайт. Ето както примерно на PPG е посочен User Agent. Всички allow, ето както примерно тази директива, allow наклонена черта, т.е. индексирай всичко в този сайт. Host, където посочваме адреса на нашия вебсайт и sitemap. Тоест, това също sitemap също е инструкция, която може да се използва. В sitemap две точки и изреждаме целият път до нашия sitemap XML файл, за да може Googlebot, когато, т.е. ние вече знаем, че какво прави Googlebot, когато идва на нашия сайт, първо чете robots.txt. Още на входа, ето ти sitemap, за да знаеш още повече как да обикаляш из мой сайт. Защото какво ще направи Google? Google ще тръгне да обикаля по вашия сайт, по връзките. Ние знаем, че той има ограничена честота. И още на първата заявка, на първия вход му даваме sitemap XML да си го дъвчи. Тоест той няма да го индексира целия наведнъж, но той ще си го види и с времето ще почне да влиза в него, да индексира всички връзки, които имате в sitemap XML. Сега ще говорим точно как да издържа sitemap XML. Моля? Хост в случая се използва за Яндекс, търсачката. И там Яндекс много сложно определя URL адреса с VLV и без VLV. И затова се използва и хост директивата, тя специално за Яндекс това не задължава. Ако е с SSL сертификат, трябва да си пише хост, както е HTTPS. За Яндекс да. За Яндекс да. Тук ние можем да проверим с този валидатор дали пък не сме затворили страници, важни за нас страници за индексация. Въвеждаме примерно URL адрес team.
на нашата страница, да видим дали пък не сме затворили за индексация тази страница с robots.txt. Тук може да изредим какъв Googlebot, с какъв user agent да влезе Googlebot, т.е. какъв Googlebot да поканим. Има Googlebot обикновен, новинарски, за изображение, видео, мобилен и така нататък. Да си изберем класически Googlebot и да видим тест. Ето, тук ни показва, че тази директива allow разрешава индексирането на тази страница. Ние можем да тестваме на живо нашия robots.txt файл директно в тази конзола. Да напишем disallow team и да го тестваме. Ето, тук какво ни показва, че тази страница, ако ние публикуваме този robots.txt файл в нашия сайт, тук Google ни показва, че ако сложим тази директива, то тази страница ще бъде затворена. Да видим пък дали моята страница за визитка в сайта, примерно, която се намира на адрес team/gallery/, също е блокирана. Но аз примерно искам да си поиграя с това нещо и да си разреша моята страница по този начин. И ето. Тоест аз примерно забраних цялата папка, но пък си разреших само за мене си моята визитка да е окей. По този начин, ако аз изпратя този robots.txt файл на сървъра, ще си го кача на сайта, Google ще дойде да го открои и ще взима на предвид тези директиви. С решетки ние може да писаме коментари, ако има някакви коментари, които да си пишем. Така, окей. Robots.txt. Как да не използваме robots.txt? Не трябва да затваряме дублирано съдържание. Тоест, ако ние дублирахме някакви страници, примерно сортиращи елементи или пък странициране, не го затваряте с robots.txt. Защо? Защото вие ще ограничите достъпа на Googlebot и Googlebot изобщо няма да влезе да види тази страница. И по този начин те и да се дублират, Googlebot изобщо няма да види. Примерно, вие може да се сложили инструкции, вътре да се сложили no индекс, което е по-правилното решение. Ако слагате no индекс на някакви дублиращи страници, отворете ги от robots.txt. Защо? Защото слагайки robots.txt, Googlebot изобщо не може да влезе и да види този no индекс. Това е ключовото в конкретния случай. Не трябва да затваряме папки с картинки, т.е. ако затваряме папка images, т.е. disallow images, по някакъв такъв начин, примерно. Слагайки това нещо, ние абсолютно затваряме всички наши картинки да се индексират от Google. Също така не трябва да се затварят CSS файлове и JavaScript-ове. Защо? Защото Google трябва да вижда, да влиза, да може да ги индексира. Не трябва да ги ограничаваме с robots.txt и може да откараме наказание за това нещо. Просто защото Googlebot не може да разчете правилно нашата HTML страница. Окей. Въпроси за robots.txt? Да. Админа, защо да не да затваряме. Защото пак е добре да го правим с no индекс. Просто по същата причина. Тоест, ако ние затваряме с robots.txt, ние как да го кажа? Той пак ще влиза в индекса, но просто няма да се класира тези страници, но пак ще влиза в индекса. Googlebot пак ще обикаля там. И вие ограничавайки примерно до админа, от една страна Googlebot ще се достъпва до там, ще се опита да гледа там, с robots.txt му забранявате и дори да имате вътре нов индекс директивите, пак ще ви го изкарва. И няма да вижда тези директиви. Това е основната причина. Защото не трябва нищо да се забранява с robots.txt. Като цяло да, т.е.
Значи има ни, примерно PDF файла, може да, т.е. файлове, Excel файлове, PDF файлове, ако имаме, хубаво да ги затварим, ако не трябва да се индексират тези файлове. Т.е. тях може да ги затварим за индексация. Може да, примерно някакви access логове също трябва да ги затваряме с robots.txt, ако имаме отворена папка. CGI bin папки, т.е. някакви технически неща, баш технически неща, като логове и скриптове, които не участват в визуализацията на сайта, също може да ги затваряме. Някакви архиви, които се заскрипват само с логин и парола. Друг въпрос за robots.txt? Аз всъщност виждам в webmaster виждам robots.txt, обаче в браузъра домен на кой robots.txt не го виждам както тогава. И всъщност има ли Може ли да кажеш сайта? Може да забранена, така че да не се достъпва. Може ли да кажеш сайта, ако е удобно? Garden-design.bg. Имаш? Ще се появи скоро, добре. Тоест, тук, нали, това какво означава за всички юзер агенти, DisalOwl, без флеш, т.е. индексира всичко. Сайт мапа го нямаш. Да, имаш ли сайт мапа в сайта? Ами не все още. В XML нямаш. Окей, в момента в който го направиш, просто трябва да добавиш и нататък към него. Тоест, имаш... Още е това си? Задължително и сайт мапа трябва да е в XML. По-специално може да е в PHP или формат. Може да. Просто трябва да връща XML марка. Извинявайте, аз не разбрах как да ограничим достъпа до административния панел, всъщност като не през работата. До административния панел? Да, понеже ни там го описваме достъпа до друг. Ами най-добре е там да има нов индекс, MetaRobots нов индекс. Или Success Files User и парола най-стабилно. Да, то в принцип е така, нали, но описани в роботата DisalOwl наклонен администратор. Не е много хубаво в робота, защото в робота се вижда пътя до админ панел. Аз за това не Да, съм любител. нали, от една страна всеки може да влезе в robots.txt, защото той трябва да е публичен файл. И аз като гледаш и видя, ето го админ панел, дай да видя, дай да го и това си. Да, но нали не искаме да го индексираме, как да запием всъщност? Ами MetaRobots много индекс просто го слагат там. Когато се ограничи с Success Files User и парола, също не може да се индексира. Да. Окей. Един друг хардкоднат, по-тежък вариант е как да ограничим Googlebot, ако без MetaRobots и без robots.txt. Това да пипнем хедерите, HTTP хедерите. Тоест, ако вие се чудите защо примерно вашия сайт не се индексира в положение, че нямате забрана в robots.txt, нямате забрана в MetaRobots, в HTTP хедери някой по-адванс програмист или по-адванс SEO специалист може да сложи Hix Robot Tag. Много индекс, това е просто да го знаете, че има, това също е директива за Google и това е инструкция да не се индексират нещата. Как се проверява? По същия начин, както проверяваме HTTP хедери от тук. Тоест тук може да имаме директива Hix Robot Tag, много индекс и това ще е нова инструкция на Googlebot да не се индексират нещата. Окей. Друго важно, интересен момент, операторите на Google Search или как да търсиме по друг начин в индекса на Google. На този адрес са описани повечето оператори и първото нещо, което като оператор е фразово търсене. Т.е. когато ние искаме да намерим точен низ, точен стринг от текста, който е индексиран в Google. Това е фразово търсене и просто трябва да заградим текста в кавички и по този начин ние ще можем да търсим само в текста, който е индексиран само в този текст. Ето, примерно, може да проверим дали този текст, т.е. да потърсим, ето така даже, пак ще ни върши работа. Така, ето кавичките, само че много ги сложих.
Пействам текста и ето аз виждам, че къде се използва точно този текст. Ние примерно може да потърсим някакво стихотворение, потърсим точно това стихотворение и съответно да си го набавим. Да. Също така това за фразово търсене за къде може да се използва, да видим къде се дублира нашия текст. Ако тръгваме да проверяваме за дублирано съдържание, дали нашия текст е копиран някъде още, освен тази целева страница, където трябва да бъде. Копираме си част от текста, пействаме го с фразово търсене и виждаме красота. В случая. Ние копирахме този текст от главна страница на SoftUni, без да съм го правил преди. Просто исках да ви покажа как работи фразово търсене. Но открихме още други неща. Освен на главна страница, този текст съществува и на друга страница. Да. Тук Google ни подсказва, че всъщност те не са само два резултата, а са повече. Колко повече? Има още две страници, които са по някакъв начин дублират нещо. Тоест, виждаме, може да си го отворим, това и някаква бета. Също е интересно. Ето един адрес, който ние отворихме, Network Internet Server Error. Т.е. най-вероятно в момента сайта не се отваря. Да видим, примерно, ние сме вече добри SEO специалисти, имаме сложен HTTP header плагин, да видим, ето го, примерно един код 500, за който говорихме в началото на лекцията. Така изглежда отвор 500 на страница. Тук втория адрес не се отваря, окей. И тук виждаме, че beta.softuni.bg се отваря като страничка и според вас какво трябва да има задължително в тази страница, за да не се индексира той чудо? MetaRobot NoIndex. Да проверим ръчно, дали има MetaName. Тоест директно търся NoIndex няма. Но също може и NoNever. Да. Виждаме robots.txt, също има някакви забрани, но като цяло не е и цялото. И сега ще видим какви са другите оператори, с които може да видим какво има индексирано всичко в този домен, в този сайт. Така. Как изглежда? Фразово търсене разбрахме. Минус. Ако, примерно, можем да поставим минус към нашата ключова дума и в страницата с резултати няма да има резултати, които съдържат конкретна фраза или конкретен стринг, което сме направили. Как да търсим и как да разберем кои са индексираните страници за нашия сайт в Google? За тази цел използваме оператор сайт. Индекс на домейна, търсене в индексна база. Тук може да посочим основен домейн, може да посочим и поддомейн. Какво ще направим за целта, за да видим какво има индексирано в beta.softuni.bg. Пишем сайт, две точки, beta.softuni.bg. Аз директно го пиша в адрес бара на браузър, защото Google Chrome по дефолт ще ме прехвърли към Google с съответната ключова фраза. Директно, т.е. какво имам предвид, че аз директно мога да пиша това в Google. BetaSoftUni, т.е. аз директно мога да отида в Google, да напиша сайт, две точки, така, beta.softuni.bg и да видя всички индексирани страници в този случай под домейн beta.softuni.bg. Виждаме около 3000 резултата, т.е. Google, тук на пръв поглед имаме пълен доблаж на целия сайт на SoftUni с beta.softuni.bg. По този начин проверяваме кои са индексираните страници. Само SoftUni пуснем? Ако пуснем само SoftUni, той ще ни покаже, ще ви кажа предварително, всички страници индексирани към този домейн, включително и поддомейни, които има към този сайт. Тоест, тук ще имаме индексирани и beta.softuni и други резултати.
Това, че има дублирано съдържание, не ги изключва от индексиране, просто ги сервира по сервер. Не, той примерно... Защото индексът е дублиран определено. Да, в случая Google в истинското търсене, той ще изкара основния сайт, защото основният домен, това все пак има усещане, че това е основен домен, най-много линкове и към него, отколкото към beta.software. И затова ще изкара основния сайт. Но това е много често срещана грешка, груба грешка всъщност. Да пуснеш бета сайт на целия за отворен за индексиране. Какво е решението? Вече всички знаем. Просто трябва да се сложи MetaName Robust No Index на абсолютно всички страници на този поддомен. И това е решението към вас. Ако тръгвате да правите някакви бети, демо версии, обновяване на дизайн, слагате MetaName Robust No Index на всички тези бета неща. Но да не забравяйте в момента, в който мигрирате към основната версия, да махнете тези директиви, защото Google ще индексира и основния сайт. Една забележка от Superhosting, понеже при тях като има домен паркиран, на хостинга се качат нещата и се качва домените, качват поддомени. И поддомена на основния домен дублира цялото съдържание. Я пак? Хостинг план. Пускаш поддомен. И не поддомен. Качваш си, имаш един ти е водещия домен за хостинг плана и качваш втори домен там. Адон домен, да. Автоматично прави събдомен на адон домена и е пълен дубликейт. Да. Това трябва да им покажа. Окей. Това е интересно, че да се запише. Това е интересно, това ще си го запиша и ще го коментираме във форума, примерно да видим на живо как се случва това. И ще привлечем хората от Superhosting да го правят, ако е наистина това. Окей, това е интересен случай, интересен кейс, който заедно с вас ще го решим. Така. Можем да правим с още други оператори, примерно звезда. Звезда в Google означава вмъкни произволна дума, една дума. Примерно, ето, аз тук пример, стани две точки, две звезди и балкански. Тоест тук искам да ми вмъкне да изкара всички резултати, които съдържат в себе си стани балкански и между тях да има по две думи. Ето го първи резултат, той ще ми изкара всичко, което съдържа стани балкански. А в другия има разлика, примерно напиша примерно стани само една точка, само една звезда, ще ми изкара само стани юнак балкански. Това е един такъв интересен пример, който може да използвате, за да търсите Google с по-други оператори. Други оператори е числов диапазон. Ако сложим две точки между две числа и напишем някакъв модел, продукт или някаква категория, това ще ни изкара всички страници с наличие на числа в тези страници в този диапазон от 500 до 1000. Друга важна инструкция, друг важен оператор е инфооператор. Info URL адрес ще ни покаже дали тази страница е индексирана и какъв е снипета на тази страница. Нека видим какъв е снипета на... това също е интересно. Нека да видим какъв е снипета на главна страница на SoftUni. Info, директно го пише в адрес бар и ето. Това е снипета. Първо, че показва, че страницата е индексирана. Второ, показва как е индексирана. Това е title, това е URL адрес, а това предполагаме е meta description, което е проблем, защото този meta description не е много информативен, той съдържа само Software University. Но това е проверка да видим дали страницата се индексира. Да видим дали примерно тази страница се индексира. Всъщност така трябва да правим, защото със сигурност
по друг начин да се индексира. Според вас трябва ли да може да се индексира тази страница? Би трябвало да може, защото HTTP статуса на тази страница е 200 OK. Да видим дали точно тази страница за грешка се индексира. В случая не. Да видим пък дали има други грешки. Поне има редирект, това не е. Да. Аз мога с оператор сайт, аз мога да проверявам за индексиране не само на домейн и цял сайт, но и директория. В случая, както е вида на URL адреса, той е разбит на директории. Примерно това е директория roles, това е директория page.file. И аз мога да търся вътре в тази директория какво има индексирано Google. В случая Google има индексирани 53 резултата. Това какво означава? Че Google е открил 53 несъществуващи адреси, които пренасочат с 302 към тези несъществуващи адреси, които пък вършат 200 OK. Нали, тотално мазало е станало, тотално мазало е написан този сайт към точно обработка на тези грешки. И това са инструкции за поправяне, това са инструкции за това са идеи точно какво трябва да се прави в този сайт. Така. И кеш. При инфо, когато се използва, след това може ли да се само за определено URL или може пак с операторите да се търси? Не, инфо е за определено URL. Тоест, върни информация за тази страница. Ето както примерно Softuni, което е цял сайт, той ни връща информация за конкретна целева страница, която е индексирана. По същия начин, например, имаме страница за сортиране, ние можем пак набързо с оператора инфо да видим дали тези страници, дали сортиращи страници или пък дали сортиращи страници се индексират. Кеш. Кешът на Google, ето го тук. Къде може също да се види кеш? Запазеното копие, ако търсим в Google, в страниците с резултати и срещу всеки адрес вие имате, в момента са под формата на флач, такива, с посока надолу. Ето тук може да се опитате да изкарате, да видите кеша на страницата. Тук не го изкарваме. Ето. И по този начин вие може да видите какъв е кеша. Какво е ключовото в случая? Виждаме, че този кеш се зарежда на специален адрес на Google User Content.com и там се пази целият кеш на всички сайтове. И тук виж, Google пише: това е кеширано копие на URL адрес. Това е моментна снимка на страницата, така както е била показана на 19 май 2015 година. Това какво ключово е за нас? Ние по този начин виждаме кога Google последно е кеширал тази страница. Тоест, това е какво Google в момента има като индекс на база за конкретна целева страница. Тоест, кажи ли, че това е точно индекс, текущи индекс на вашата целева страница. Какво е ключовото, че може вие може да сте променили някакви неща от 19 май насам в конкретна целева страница или глобално за целия сайт и пък точно за тази целева страница искате да се промени. И това е. Какво е? Ще може да се вика за определено URL, а не през търсачка, както ти Виктория, да се както инфо, както сайт? Да. Сега ще покажа как. Какво е ключовото и интересното тук? Е, че можем, това е кеш, така както го виждаме ние през нашите компютри, през нашите устройства. Важното е да виждаме версия само с текст. Това е най-якото нещо. Ако вие имате сайт на Flash, на JavaScript или на Ajax, тук е важно да го гледате това нещо. Тук вие точно виждате как Google чете тази страница. Тоест, ето тук вече виждате кое първо подавате на Google. Първо Google в случая вижда 2-19 май. Там барометър, региони, компании, лица, назначения. Тоест, представете си през какво трябва да мине Google, за да стигне до самия контент на страницата. Ето тук започва контент и ние виждаме по какъв начин сервираме този контент на Google. Тоест, това са само текстови данни, които ние сервираме към индекса на Google и които Google се опитва да разчете. Как да викнем кеш без да го търсим в търсачката?
отиваме на адреса на нашия сайт, целеви адрес, вебсайт, пишем кеш и по този начин директно си зареждам страница с кеш. Как по друг начин да го направим? Ще си отворих 100 000 адреса. В търсачката кеш, 2 точки и URL адрес. Натискаме търсене и Google сега ще ни препрати. Хайде. И ето, Google директно ни зарежда. Търсачката не става. Или става? Става, просто нещо ми запесне на браузъра тук. Ето тук. И тук виждаме кеш. Тук CSS е така направен, че скрива съобщението на Google. Не се чудете, просто така е направен CSS на файла, CSS на сайта, че скрива. Но пак ни е достъпна версията с текст и ние тук може да разгледаме как Google разчита тази страница като текст. Можем да обиколим навътре, пак да видим кеша на тази страница, да видим версия само с текст и тук виждаме, че като цяло всичко е окей, т.е. страницата може да бъде разчетена правилно. Тук какво е важно и как може това да бъде интересно за онлайн магазини с много сложна структура, която може да има. Или по принцип при сайтове с сложна структура, разглеждат ли си сайтове на различни нива, на ниво категория, на ниво подкатегория, подкатегория, на ниво продукт в текстовия вид. Може да откриете много неща и да видите, че примерно вашата структура на подкатегорийно ниво пък се зарежда по друг начин и Google не го вижда това нещо. Ето това е един от начините, дали Google може да обикаля вътре по всички страници, по всички категории, които са важни и които трябва да бъдат обикаляни от търсачката. Така, разширени оператори. Първи разширен оператор е InTitle. Тоест, ние можем да търсим по зоните на заглавията. Ние можем да направим търсене само в title тага на индексираните страници. Ние можем да направим търсене само в title тага вътре в нашия сайт, комбинирайки оператора InTitle плюс оператор сайт. InTitle, това е пак модификация на InTitle оператора. InURL. Ние можем също така да търсим вътре в URL адресите, т.е. по индексираните URL адреси. InURL пак е модификация на InURL. Може да търсим по FileType, т.е. да видим кои са индексирани типове страници в нашия сайт. Примерно да видим дали пък в FileType PDF, дали има PDF страници в SoftUnit. Как ще го напишем? Хайде да отиваме в търсачката. Сайт softUnit.bg FileType PDF. По този начин ние казваме, посочи ми всички PDF файлове в индекса на сайта softUnit.bg. И тук ни изкарва 99 файла с най-различни неща. Посочи ми всички презентации, които са в формат PowerPoint. И тук виждаме 466 файла, индексирани на Google в SoftUnit. И виждаме точно кой как, примерно, тук успява да си хване някакво заглавие, успява да изкара някакъв снипет и така нататък. И по този начин може пак да правим търсене. За какво служи това нещо като цяло? Вие, примерно, може да имате нужда да изграждате собствена търсачка във вашия сайт, което е доста сложна задача към програмистите да направят пълнотекстово търсене във ваш сайт и да разбирате мистайпинг, т.е. грешки, които хората правят. Знаем, че Google са много добри в търсенето.
Можем спокойно да сложим търсачка на Google в нашия сайт и хората, които търсят, се опитат да търсят в нашия сайт, да търсят точно с помощта на Google. Общо ето, когато инсталирате една такава търсачка на Google във вашия сайт, то търсенето се прави точно по този начин. Вътре се борави с индекса, който е индексиран на вашия сайт. И това е един добър вариант, вместо да се чуете и да харчите пари и време за слагане на търсачка във вашия сайт, може да сложите търсенето на Google, който да търси само вашия сайт. Може да търсите по файлове, по файл type снимки, PNG, JPEG файлове, Excel таблици, doc файлове, т.е. по абсолютно всички файл type, които имате. Може да търсите по title, може да търсите вътре в title, може да търсите вътре в URL адреса. И за това също служат тези оператори. Така. Преди имаше и оператор за синоними, но вече не работи, след наложиха Dev Colibri. Лайфхак за оператор, че може да търсим директно в адрес бара, както казах. Как може да работим с тези оператори? Да търсим в целия сайт, да търсим индексирани страници директно в конкретната папка, в поддомейн. Може да направим следната проверка. Сайт търси в целия сайт и в URL адресите, които съдържат в себе си www. Или покажи ми всички страници индексирани страници от сайта, които не съдържат в себе си www. Може да направим страшно много изключения. Всички страници от Example.com, без www, без dev версията, без shop версията, примерно имаме страшно много поддомейни вътре в нашия сайт и искаме да видим кои са индексираните поддомейни в Google. Също и HTTPS, ако имаме сертификат сложен на конкретни целеви страници, ние можем да търсим точно, покажи ми кои са адресите с индексирана HTTPS версия. Или да търсим вътре в нашия сайт, да видим дали имаме конкретен параметр в URL адреса, който е индексиран. Така. Или да изключим конкретен параметр, текст, фразово търсене директно вътре в нашия сайт, по този начин да видим къде дублирания текст, къде този текст се дублира в други страници в нашия сайт. Или в конкретна папка. Тоест, вариантите за работа с операторите е страшно много и могат да се използват и да се прилага в най-различни ситуации. Така, тук ще видите други вариации за оператори. И време е да поговорим набързо за имаме половин час за дублирано съдържание. Какъв тип дублирано съдържание може да има вътре в нашия сайт? Това е важно. Първо, че дублираните са страшно много, които могат да се случат. Сега открихме набързо с минимални усилия дублиране на целия сайт на софтуер. Повярвайте ми, вътре има още страшно много друго дублиране, което пак го има в сайта на софтуер. И също тази грешка 400. Първото, че грешка 400 връща 200 OK и всичко това влиза в индекса. Всяка една грешка 400 в софтуер ни, къде беше? Не, тук е. Всяка една тази грешка, ето, генерира един и същи тайтъл, страница не е намерена, генерира един и същи текст. И всичко това отново се смята за дублирано съдържание, в случай имаме още 100 резултати, стотина резултати, които са с дублирано съдържание. Това са само страници, които успяват да индексира Google, повярвайте ми, те са страшно много. Тоест, това също е дублирано съдържание. И да видим какви са типовете дублирано съдържание. Първо, най-разпространено е зареждането на сайта с www и без www във вашия сайт. Кажете ми, кой не знае дали сайта ви се зарежда по единия начин или по другия начин. Тоест, вие не сте сигурни
Вие не сте сигурни дали пък сайта се зарежда само с СВВ, без СВВ или пък се зарежда и по двата начина. И кой не знае? Един, двама, всички други знаят как се зареждат сайта, така ли? Добре, супер. Друго важно дублиране е, че при главна страница се зарежда освен softuni.bg/, може да се зарежда на softuni.bg/, index.html, index.htm, index.php или пък index.astx, ако сайтът е написан на Commodore. Това също се смята за дублирано на главна страница. Един URL в различни категории. Това също сме го коментирали, т.е. ако нашата страница може да бъде по няколко категории и тогава по тази страница да се зарежда на няколко различни URL адреса. Тоест трябва да спазваме едно златно правило. Всяка една целева страница трябва да бъде достъпна само на един целеви адрес. Динамични адреси също могат да генерират дублиране. Хубавото е, че те с времето стават все по-малко, т.е. все повече хората започват да се грижат за да не пишат URL адреси с параметри. Как да го проверим това? Няма да търсим точно пример сега на живо. Какво представлява това? Динамични адреси. Нещо си, въпросителна P равно на 125, C равно на 123. Ако ги размени параметрите, ние ще ни върнем една и съща страница. Тоест, това е проблем на параметри в URL адреса, че с няколко комбинации ние можем да заредим една и съща страница. И това отново влиза в индекса. Как се прави това, как да се предпазим, просто да пренапишем URL адреса. Липса на коректна 404 грешка, т.е. когато 404 грешка, когато не съществуваща страница, връща 200 OK в случая на софтуни. Допълнителни параметри в URL адреса. Sort ID, Search ID, Page ID, това са все параметрите, които пак се генерират в URL адресите. Сортиране, филтриране, търсене, странициране. Всичко това влиза като параметри и също може да влезе в индекса и съответно да дублират самата страница. Рефлинкове преди това беше доста популярно, т.е. да се работи при някакъв афилиейт маркетинг, който пък ви дава на вас, вие се включвате в някакъв бизнес, да промотирате нечи чужд бизнес и системата ви генерира един реферал линк към сайта. Вие го пускате и съответно това пак генерира с помощта на тези допълнителни параметри в URL адреса, пак генерира дублиране на съдържанието. Тест, dev, бета версии, отново софтуния за пример, за дублиране съдържание. Стари методи за споделяне. Стари методи за споделяне, това са версии за печат, които хората, които преди масово се използваха, т.е. да изкараш само принтирана версия за печат. Те също влизат в индекса и също дублира съдържанието. PDF файла, примерно да изпратиш PDF файл, системата да генерира PDF файл от текуща HTML страница. Също го има в някои HTML, в някои CMS-и и това също генерира дублирано съдържание, защото Googlebot индексира PDF файл. Мултиезични дублажи, т.е. ако ние пускаме мултиезичен сайт, който е достъпен при на адрес LN, т.е. /n или LN като поддомен, доста често се случват всички страници да не бъдат преведени. Тоест, ние хубаво ще си пуснем една мултиезична версия, много яко, ще се развиваме на чуж пазар, обаче пък забравихме да преведем всички страници, но и сайта ни генерира всички страници с N, които примерно се да дублират българския ни текст или пък обратно. Това също генерира дублиране. И смяна на URL адреса. Примерно, един редактор в някаква медия пуска новина, пуска статия, уволнява се, идва друг редактор, вика, този URL не ми харесва, тук бяхме един днес от курс, казаха ми, че URL адреса трябва да държи по този начин. Тръгва да променя URL адреса, стария също се остава, примерно не се прави 301 пренасочване от стария към новия URL адрес и примерно статията е достъпна на два адреса,
Същото може да стане с продуктите. Статията или продукт като цяло страница е достъпна на няколко адреса, отново дублиране, чистото. Още една много честа грешка е при страницирането. Първа страница с... Да, за страницирането също сега ще видим. Как да откриваме дублирано съдържание Google Webmaster Tools. Отиваме в Google Webmaster Tools да видим дали имаме дублирано съдържание. Google има много добър. Като цяло, нали, този Search Console вече, не е Google Webmaster Tools, може да ви даде страшно много информация и ви трябва винаги да го гледате, когато имате време или когато тръгвате да работите с сесия на проекта и само с него може да направите чудеса. Search Appearance HTML Improvements. Тук Google ще ни даде информация за дублирано съдържание. Тук нямам, което е супер. Тук пък има. Ето един друг сайт. HTML Improvements. Тук Google ще ни изкара информация за отчет с дублирани метаописания вътре в нашия сайт. Тоест Google обиколил вашия сайт, индексирал е всичките страници, всички метаданни, title, description и самия текст и ето ви кажа. Виж, тук имаш дублирани метаописания. Кои са те? Ето ги. Тук описанието ти е училище за езиково обучение, интелект, така. Ето ги URL адресите, където имаш дублирано описание. Виждаме каква е структурата на тези URL адреси. Тук виждаме, че примерно German-Children HTML и German-Children Kikos HTML съдържат едно и също метаописание. Влизаме в тези страници и съответно променяме метаописанието на тези страници. В момента, в който Google обиколи и види, че те са различни, вече този URL адрес, тази грешка ще изчезне. Продължаваме с същите грешки и гледаме какви са точно грешки. Тук по-скоро прилича на това, че това е странициране. Page равно на 2, Page равно на 3. Как да видим, как да го отстраним това дублиране, сега ще видим това касае точно странициране и е малко по-сложно, това е отделена точка. Но ето ви, Google ви дава информация къде имате дублирано съдържание. Наготово идвате и го правите. Това е, що касае дублирани meta-description. Също така Google може да ви, в този отчет да ви покаже дълги meta-description, т.е. цяло meta-description трябва да се съдържа не повече от 40-150 символа, толкова е видимата част в страниците с резултати. Google може да ви покаже и кратките meta-description. Ако примерно meta-description е от 40 символа, той ще ви каже, тук ви е допълни си meta-description, защото те не са информативни все едно, един вид. По същия начин можем да оперираме с title tag. Google ни дава един много красив отчет. Първо отчет с липсващи тагове, title тагове. Ако случайно пък нашата CMS система се е бъгнала по някакъв начин и може да не изкарва тайтли. Какво да правим? Тук ще ни са напълни отчет с тези страници, ние ще влезем и ще видим. Ако сме компетентни в това нещо, можем да разгадаем защо се е случило това. Ако не можем, отиваме към програмиста с вафла, казваме, кажи защо няма тайтли тук. Друг отчет, който е интересен, Duplicate Title Tags, и той тук е доста красив, защото съдържа в себе си 235 адреса. Може да го посетим и да видим. И тук примерно виждаме, че има страница, която съдържа един и същи title tag English for Aviation Internet. И тук са списъци с страници, където се зареждат тези еднакви тайтли. Ние трябва да влезем, да видим какви са тези страници. Да направим. Хоп, English for Aviation. На пръв поглед страниците изглеждат по един и същи начин. Разликата е тук, че в единия случай сайта е на български, в другия случай сайта е на английски. Какво означава това? Че тук вече трябва да отидем по някакъв начин към програмиста и да видим как може да го променим. Или да влезем в българската версия, понеже това е написано на английски, да влезем в българската версия на тази страница и да коригираме title tag, примерно английски език за авиация, не за пилот, стюардес и така.
И така, това е решението. И така го правим за всичките други 92 адреса. Правим такава проверка, защо се е случило това и съответно предприемаме действия. До някъде тези действия трябва да се предприемат ръчно, влизаме ръчно, променяме. Ако грешката е автоматизирана, просто системата се е бъгнала или просто така е направена системата с такива подобни недостатъци, отиваме към програмиста, комуникираме, обсъждаме това нещо като въпрос и се опитваме да го решим. И ние сме хората, които трябва да проверим реализацията и да видим дали няма да се запълва още повече този отчет. Това е един елементарен начин как да видим дублираното съдържание в нашия сайт. Google Webmaster Tools. Дублирани тайтли и description. Втори вариант е Spider. Сканираме си целия сайт с Spider и натискаме на бутона Get Duplicates. Тук ще ни даде същата информация за дублирани тайтли, дублирани description или даже keyword, ако имаме такива. Тоест, каква е разликата? Ако в Webmaster Tools тук Google ни подава вече данните за сайта вече в индексиран вариант, т.е. Google вече е входил сайта и ни е събрал тази информация и ни сервира, че имаме дублирано съдържание. Три въпроса за Spider. Тук може да го направим, тук може да го направим още преди сайта да се е индексирал или да го направим в по-големи мащаби. Да. Spider. Canonical ги светва като грешки. Нормално ли е това? Не. Canonical не ги светва като грешки, той светва когато Canonical е по-различен от URL адреса. Да. И то така нормално да бъде? Той те информира, че тук Canonical ти е по-различен от URL адреса. Това за NoFollow линковете ги обхождат. Да. И примерно ако някъде сме маркирали NoFollow, не трябва да ходи там, няма да отиде Googlebot там. Не би трябвало да отиде. Googlebot ще отиде, това е проблем. Ходи ли? Да. И отгоре, като сменя агента, когато му дадем Google фактически, какво се случва тези агенти, които са под URL, които се дават? Тук е ли? Scan type ли? Да. Имаме сайт, има Google, има три варианта. Когато даваме сайт, той ще влезе директно в сайта и ще почне да го индексира, ще почне да го обхожда, т.е. по връзките. Така, когато му дадем Google, той отива в Google с сайт оператор, тегли целият списък с URL адреси, които има индексирани и започва да обикаля само из индексираните страници. Разбира ли? Section даваш му конкретна категория, конкретна директория и той се обикаля става в нея вътре. Не ходи навън. За Google ми беше ясно колко положение. Тоест, също е въпрос как да извадим списък с всички индексирани страници. Тоест да видим, да си го имаме по някакъв начин. Тоест ясно е, че може да направим сайт команда и да извадим списък. Но как да си ги дръпнем в Excel, трябва да се списък, да може да го правим с тях. Единият вариант е точно Spider Scan Type Google. По този начин той ще извади цели списък с страници. Другия вариант е RDS Bar за Firefox и Chrome. Инсталирате го в този бар, add-on, и просто има, когато зареждате страница с резултати, натискате Ctrl-Y в страница с резултати, вие ще копирате абсолютно всички URL адреси, които ви се продадаха в страница с резултати. И може да по този начин анализирате страниците от свой сайт или просто да анализирате страниците, които ви се подават в сепа. С Spider има ли някакъв лимит на изтеглянето от Google адресите? Не. Защото аз като пусна сайт за OBG имам 110 000 резултата, а през Spider като го пусна около 600 резултата.
Така ли? Да. И сега ще пуснем, ще го оставим да... Ще видим после какво ще стане. Тук съм ги подбрал. Супер. Тук съм ви подбрал решение за всеки един тип дублиране на съдържание, което може да възникне. Тоест, ако имате www, non-www, т.е. сайт се съдържате по двата начина. Тук ви е препратка към Webmaster Guideline, какви HTXS инструкции да сложите. Плюс, че трябва да се направи врътка с Google Webmaster Tools, където да посочите предпочитания адрес, по какъв начин да се зарежда. Точно това ми беше въпрос, трябва да се обяви в Webmaster Tools. Задължително. Тоест, специално за тези адреси. Вие трябва Webmaster Tools да си валидирате, да верифицирате както сайта с www, така и сайта и без www. И HTTPS, ако да, вече трети вариант, ако имате HTTPS, също HTTPS също трябва да се направи. И там нататък да изберете опция за предпочитан URL адрес в страница с резултати. Откъде се появява това? Сега ще покажем. Отиваме в нашия сайт, в Master Tools и в Site Settings посочваме Preferred Domain. В случая не е префериран, защото ние тук сложихме HTXS 301 Redirect. Защото той беше въпрос, ако има HTXS 301, има ли смисъл да се заведе и тук? Не е толкова. Защото не можеш да верифицираш, не мога да достигне верификацията. Ако имаш редирект, не мога да верифицираш. Да, ако имаш редирект, не можеш да верифицираш. Това е друг момент. Но в цялото имаш опция, т.е. ние предпочитаме да го правим в двата случая. И редирект, преди редирект да настроим Preferred Domain, и след редирект, т.е. преди редирект да настроим това и да сложим редирект. По-добре ли? Да, за да по-сигурно. Какво да правим, ако имаме дублирано съдържание на ниво index.html, index.php файл? Пак правим 301 редирект към основния или слагаме rel canonical. Rel canonical е един таг. Тук е посочена връзка към статията на български. Само да видим, да покажа как. Окей, тук по-скоро. Rel canonical tag е таг, който се слага в header пак в HTML, подобно на MetaRobots, ново индекс. И какво представлява? Ако ние имаме две страници, примерно страница, която се зарежда на някакво URL адреса, ние трябва да кажем на Google машина, типа машина. Ние трябва да кажем, Google, това е дублирано копие, не го индексирай. Не го смятай за дублирано съдържание. И трябва да сложим rel canonical, с който да кажем, ето това е адреса, който трябва да бъде индексиран. Всъщност ти това, което гледаш, е копия на ето това. Как изглежда? URL-та на кирилица имаш ли идея как по-добре се направи кодът или? Ето, само секунда да покажа как изглежда. В кода това изглежда по този начин. Link rel canonical, Webmaster Tools, what is rel canonical. Това е фактически нашия URL адрес, който е URL адрес на страницата. Какво е ключово? Ако примерно ние тук сложим някакъв параметр, примерно Facebook също обича да си слага параметрите в своите препратки. Тоест, ако вие сложите, шерите някой пост в Facebook може да сложи някакви параметри FB, нещо likes, тук някакви страшни числа и така нататък и по този начин да ви зареди страницата. Което също страницата се зарежда по същия начин, но това го генерира Facebook и Canonical пак изглежда, Canonical изглежда по същия начин. Тоест, URL адрес изглежда по друг начин, имаме друг URL адрес, но за Google това е една и съща страница. Затова е важно да имаме този rel canonical настроен по този начин. Тоест, каквито и да е параметри да се заредят след това нещо,
Rel Canonical да сочи към нашата целева страница без тези параметри. Ето тук вече сме чисти пред Google и Google ще знае, че каквото е да види друго, ако има това нещо, той ще индексира и ще знае, че каквато да е страница да заредим, това е копия на ето тази, нашата основна страница. Затова е нужен Rel Canonical. Къде да се слага Rel Canonical? Ние ще го слагаме навсякъде. Тоест ние абсолютно слагаме към във всяка една целева страница, във всяка една страница ние генерираме Rel Canonical по тези правила. Тоест ако се съдържат някакви допълнителни параметри, да може да не се дублира. Защо? Както казах, примерно Facebook, всяко едно споделяне в Facebook и преход по тази Facebook препратка ще генерира тези параметри и не дай се Боже да генерира и дублирано съдържание. Това ще ви излезе като дублирано пък в Google Webmaster Tools, в отчета с дублирани title и description, защото той ще излезе, тя страница ще излезе с title и description. При ремаркетинг е разни също. При ремаркетинг, при AdWords кампания, т.е. ако ви имате AdWords кампания, AdWords и имате настроено автоматично тагване, не знам Димитър ви е разказвал в AdWords за автоматично тагване, настройка на автоматично тагване. Автоматично тагване пък генерира един друг параметр, подобен на Football Live, само че изглежда по GPLIT. А страница сама към себе си Canonical? Да, също. Не пречи? Не пречи. Няма да зацикли? Не. Тоест ние слагаме на абсолютно всички страници Canonical към себе си или страница без URL параметри, ако има някакви параметри. При URL на кирилица, URL Canonical коднат или... Ами пишеш го и по двата начина. Тоест Google ще го разбере по двата начина. И директно на кирилица или в ASCII код. Така, за Rel Canonical един URL в различни категории. Тук вече трябва да работим на ниво CMS, т.е. да може CMS да генерира тези различни URL адреси или да слагаме Canonical към единна страница. Динамични адреси, ето това от cat равно 128, prot равно не знам си какво или сесии, първо трябва да пренапишем URL адреси да са OK, да са без тези параметри, да направим редиректи най-важното от тези адреси към Search Engine Friendly адреси и след това да направим настройка в CMS. Липса на коректна грешка 404. Тук вече трябва да чекаме CMS, тук трябва да чекаме програмисти. Допълнителни параметри, Sort ID, Search, странициране, също използваме Canonical тагове към основната ни страница. Тук за странициране има малко изключение, сега ще видим. Ref линкове, Canonical 301 реdirect. Тест, def версиите, демо версиите трябва да използваме нови индекси. Стари методи за споделяне в печат, в PDF, много фоллоу на връзките в тези PDF файлове, Canonical и да ограничаваме PDF файлове за други файлове в robots.txt. Ето това е нещо, за което не може да ни трябва robots.txt, да се включи да се индексират конкретни файлове. Странициране. Ето тук вече трябва повече информация за странициране. Как да се работи с странициране, защото е важно. Кой не знае какво е странициране? Първо. Всички знаят, право. Това са странички, само да видя къде имаме. Имаше една по-хубава статия в Google Webmaster. Ето. Значи, работиме с ето такова странициране. Странициране е ясно навигиране по страници. Прев, първа, втора, трета и така нататък. Какъв е тук внимание за последно вече, защото е важно. Първо, важно. Първа страница, ето тази първа страница, ето тази първа страница. Тя винаги трябва да сочи към страницата на категория, т.е. основната ни страница. Не page равно на едно и после да се опитаме да я редиректираме по някакъв начин. Задължително. Първа тази страница
линка към нея трябва да бъде оригиналният линк на категорията. Как на практика изглежда това? С Canonical не става ли всичко да се... Не, просто първата страница винаги трябва да е... Ето. Sorry. Какъв е линкът тук? Копиране на адреса. Чакайте да затворя всичко това. Ето го. Page равно на 1. Това всъщност е нашата втора страница. Да отидем на Page равно на 3. От трета страница всъщност, нали, така е направена цялата система, че всъщност това е Page равно на 2. Но, ето да видим къде е всъщност първа страница. Page равно на 1 ни генерира ето тези глупости. Да, Page равно на 0, докато този линк не трябва да бъде такъв Page равно на 0, а трябва да бъде такъв. Тоест, директно първата ни страница, от която сме тръгнали, защото това е първата страница. Тоест, каква е логиката? Ето този линк да е към оригиналната ни страница. Това е първото нещо важно. Естествено, тук няма нищо. Какъв е синтаксиса за Google? Имаме Canonical, в който вече знаем, че посочено на Google това е дублирано съдържание, не го гледа и така нататък. В Google има специални тагове за странициране. И това е важно. Тоест, ако ви имате във всяка странициране, има специални тагове за странициране. Това са частни случаи на Canonical тага. Ако с Canonical тага обхващаме това общи случаи, общо решение, то rel-next и rel-pref, тагове за странициране, за които Google знае, това са точно частни случаи за странициране. Описват се ето по този начин, тук е написано как се имплементират. На rel-next. Ако се намираме на първа страница, то ние трябва да сложим ето този rel-next, което за Google означава Google, ти се намираш на основната ни страница, следващата на основната страница и тук имаме странициране. Google, ето го странициране, следващата страница в страницирането, ето е. Тоест ние ни посочваме, че това е параметър за странициране. Ние посочваме кое е URL адреса на... Дайте ми още 5 минутки. Трябва да изчакам да приключа, защото иначе няма да мога да приключа. Тук посочваме rel-next. На втора страница, когато се намираме, ние трябва да посочим rel-pref. Тоест да кажем, Google, той може да се намира на трета, четвърта, десета страница и ние да посочим кое е следващата rel-next и кое е предходната страница rel-pref. Когато се намираме на втора страница, rel-pref, т.е. предната страница, трябва да бъде към основната ни целева страница. И това е. Друго, каквото предлагаме още. В самото странициране на самите страници, т.е. трета, четвърта, пета страница, ние слагаме Canonical към себе си. Т.е. отново имаме Canonical и слагаме Canonical към себе си. Не слагаме Canonical към основната ни страница, по този начин ние ще загубим цялото си странициране. И така. SEO на картинки. Тук ще видите в презентацията. Там са за картинки не е толкова сложно да се оптимизира. Какво е важно да знаем? Че името на файла трябва да бъде на латиница, в никакъв случай на кирилица и трябва да се сложи Alt Tag. Трябва да има текст около снимката и може да линкваме снимката както в самата нашата страница, целева страница, така и с външни препратки. Това са основните три неща. Име на файла и Alt Tag, текста около снимката и съответно да има линк към самата снимка. Как изглежда Alt Tag в самия код? Примерно имаме ето такъв код, HTML, Alt равно на почивка, в курса 2014 година, 2016 годова снимка. Това е OK Alt Tag, т.е. ние посочваме на Google какво е изобразено на тази снимка. Не е OK в Alt Tag да пишем само почивка или само една дума, т.е. това не е OK. Точно Alt Tag отговаря за оптимизацията на снимката за търсачка. Като името на снимката може да бъде пак да съдържа ключовата дума.
Тоест не е окей да пишем имаг, не знам си какво, JPG, или Турция почивка вода 2018 на кирилица JPG. Така, също така, един от лайфхакове е да питаме по EXIF информацията на самата снимка. Това е техническа информация от всеки един графичен файл. Sitemap XML, това е списък с URL адреси на нашата страница, на нашия сайт. Описва се по този синтаксис. Тук ще видите самите препратки. В Webmaster Tools също е важно да валидираме Sitemap XML, т.е. не само в robots.txt, но в robots.txt пак задължително. Също така е важно в обхождането да добавим нашия Sitemap XML. Ето от тук се добавя, от тук се добавя, от тук се тества и тук може да видите за всички съобщения за грешки, ако има такива. Какви са ограниченията? Първо, самия файл не трябва да е повече от 10 мегабайта и не трябва да съдържа в себе си повече от 50 000 URL адреса за един цветно. Така. Това е времето притиска и трябва да приключим. Благодаря ви, че дойдохте. Ще приключим сайта, както и домашно. Ще има домашно. Вече ще пак за OnPage SEO, втора част.